А мисячені доказахме вечена цели свят, че пырвоРені тораадарме да на светy, Иначе не шеше да са... Иначе, нямаше да кръдат ферални. В... Не... това първото и второто не шеше и в Авдеевка да се тъпчат и да умират хиляди, само да прихванат едно вече изпепелено село. Нали? Смисъл, това ли е втората армия на света? Mm -hmm. Смисъл, нали? а, това първото героизма и смилостта на нашите войни. В... С... Аз сега не идеализирам, защото нищо добро в войната и в армията няма. принцип налі како доброма сходях протевониц да светлі чистсти хора за разліко Друсі не дава ме на добрите Те а матери Ивинявва кашкам за хора бе, ма, това, изглежда, то тка из глежда тоні и те що се чистят благодарение на таво нані да менайдобр Като сршат ма ум чето даге стан не знам пуше пра чесно Ама ще почна да ловят из Москва, нали? И да, смисъл, сега и това ще е края на Путин. Това смисъл... ще е И ясно, че те губят много повече, защото за настъпление винаги е така, като настъпаваш. Те губят много повече хора, колкото ние. Но ние все пак губим. За нас всяка една единица е навес на злато. Нали. ние просто не можем да се разхвърляме с хора. Ние нямаме, ги го този човешки ресурс. Да ни казвам, че сега, да, ако няма, будем подкрепени економически от западните страни, просто фалираме. Това също майни уича даговор измените аз даже някои приятели тук българеме направат така забелешка не говори такочини травва, така да говориш на ли щоото типу такив начин даваш на партнеритесен първо на купейките даваш злорат на, на партнерите даваш един ясен сигнал чи якко свршат хората зао да им помагаме, но ну, сме нека са предавате това казаза мне исскам наш те партнери. А да съмнат розовите очела и да погледнат реално на ситуацията, че само с едно даване... Първо да осъзнаят своята си грешка, че докато те мислиха да дават оръжие или да не дават, ние свършихме. Защото ние воювахме не е с телата. Ние е с оръжие. Ние с такова, което може да, нали, и да, Путин да напред. И не се спира с памперси по принцип. Да. <laughs> Клас. <laughs> Супер, аз ще цитирам, може ли? Е, как да стане? Да, а не сме, така е. а, съответно, не може да а, и сега вече, като Ади ще даваме оружие, Ади вече вече а, позволяваме да стреляте по Русия. Благодарим, нали, на третия година на война. Много добро сравнение имаше, че до сега Украина и по принцип воюва като един боксер, който го пускат с нови перчатки, нали, на нова арена. Но с свързани ръце. Да, да, но виж, все пак ситуацията е доста деликатна. Не може м, да има пълномащабна война от стария континент а, в посока Русия, защото това ще застраши изключително много стабилността на всички държави и на всички народи. Така че тази предпазливост а, аз отчасти оправдавам. Лошото е, че м, дори тя не може да се обясни като хората, не може да се кореспондира и да се предаде правилно, по простата причина, че толкова много наративи, които са дълбоко невярни, съществуват. Както в българското общество, тук най-дълго. Аз имам как това да не ги страх хората, но аз имам чувство, че няма да се сприе само с Украина. И ако няма по някакъв начин да сега и с санкции, с всичко да затиснат в ъгъла конкретно Путин, световните лидери, Uh, войната ще премини на по-широк масштаб. И, ештаб, и рано или късно войниците на другите страни ще са задължени да uh, влязат в тази война. Само, че вече ще бъде на тяхна територия, не е само на наш. Скъпи приятели, бързо прекъсване на разговора, за да ви кажа, че 53.6% от вас не са се абонирали за канала Чефо. И ако поне половината го направите в рамките на една седмица би било прекрасно. За мен това ще значи много. Това е варианта вие да подкрепите канала без финансова инвестиция, защото по този начин той ще бъде предлаган на все повече хора в платформата YouTube. Направете го, ударете едно рамо, аз ще ви върна цялото това нещо с още по-интересни гости и още по-качествени дискусии, защото, разбира се, по този начин ще се развивам. Нека следващия път, когато ви напомня да се абонирате за мен, процентът да е поне 50, които не са се абонирали, а гледат канала. Благодаря ви. С всички последици, ли разбираш? Не, напълно ти разбирам. Просто не си представям този човек да го опрежа въгъла, защото там менталността не е с идея бедай дай тук малко да отстъпя да ми се съхрани народа. Той има. Не той не ги брои въобще. Той има неизчерпаем източник на хора, които да пращат да умират. Да. Сигурно вече 20-30% от брутния вътрешен продукт на държавата е мотива за отбрана. В смисъл, и всички хора, които би могли е да се противляват, изскочиха от страната. Те живеят в България, това, в Европа. И Той е буквално, всякъде? той е все едно играе компютърна игра. Той има една стратегия и в момента едни хора го нападат и той в неговото, в неговото съзнание сигурно се отбранява или пък после напада. Въпросът да. е, че м въобще не гледа. Тези хора, които са на фронта, като някакви отделни човешки животи. Той ги гледа като единици в компютърна игра. Аз, все пак, как наивно това да, да звучи, аз все пак вярвам в силата на доброто. И на. А, знаеш на какво вярвам? На инстинкта на самооцеляване на човечеството. Че този инстинкт в един момент просто ще подскаже. На световните лидери, че така не може. Не може така да продължава. А, иначе, иначе, ако даваме възможност злото да възтържествува и да победи, ние развързаме ръцете на злото по целия свят, първо. А, второ, ние показваме, че така може, ние толерираме злото. Аз сега говоря с такива много идеални образи, нали, може би прекалено. ідеалистичний но азго пштавам това по так таких начин защо ту това на істиина война не є за територія налі се миш на Росі суша едям осми или колку там им най... за ресурси то е... абсолютно имма толкова имя ти ним стига зимя не і тва даже неє за ресурси ти не се правва е не є войнава ге ну ці штото точно пораде тази идея което вбита в Пуін в в главата чи белорускі рус украинскі народва изгледа седно тва изглежда э, чие эту мо ту нешто той той да, да. воспреема украски народ като сво мо ту нето искада э, самах неутмен и той не можажеш да приживее тази сепарация и пырву руската идея на русский мир и Самата идея на руски мир и като имперско такова, нали? Съветския съюз той не може да съществува без Украина. Защо? А, ако знаеш, защо дадахме ядреното оръжие? Защото се произвеждаше тук. То беше тук по време на Съветския съюз то остана тук в Украина. Uh, и това беше нали, цената, която платихме, да кажем така, да ни даде тази независимост без проблем. Нали, това платихме дадах uh, и дадахме своето си оръжие. Пак и поискахме сигурност и безопасност. Нали. А, uh, мисля, че това беше нашата историческата грешка, защото все пак това оръжие дава преимущество. преимуществу да тай... даги страх от нас што примерновропа ще страх от нас така как ты путин на рав тучкички в заводе на дакраина и суну аграрна тацялата система налейказами житцтва на Това е Украина. Зърното се преизвеждаше и най-много в Украина. Виж какво правят. Като дойдоха в Херсонска област и друго, те извезоха всичкото зърно. Нищо ново не правят тези хора. Нищо ново. Който знае историята, е наясно как те може даже да предположи как ще действат сетня. Нали? В смисъл, менталността им не се смени. А, и съответно, и, и като култура, и като цяло а, идеология руски мир, тя не може да съществува без Украина.

не става за едно поколение т да се да мині еддно поколенимакара кото да коетоще биди примерно само в украски училишташ што да сті казам повиннато учили шта вкра бях руско изични ко коскави хора там ттре да, да да завышиват учили щето кознание естественно съруску центричну що нарус ввсчку запосоивашеформата аз помоєтате гледам примерно той ти като не знаєш и вще не васприаши українски що просто ниго учиши той свободнакраина в независимо на ли даже следств теіїлече не зна украинский той гледыши вини по-рус те канале сдал а пактте на интерес един день нева те да всевинявайкраина един день и